да дадем кръв в дъни на детето. Това е идеята на днешната кръводарителска акция. Тя ще продължи в утрешния ден. Инициативата е в рамките на културно-информационните дни Мисия Здраве, които привличат гости на столицата за 6-та поредна година. Пунктовете на Националния център по трансфузионна хематология ще бъдат ситуирани в Княжеската градина пред паметника на Съветската армия. Шатрата е номер 2. Днес медицинският екип ще работи от 12 до 16 часа, а в утрешния ден от 11 до 16. С настъпването на летния сезон нуждата от кръв непрекъснато нараства, разказват специалистите. За това е много важно безвъзмезното и доброволно кръводаряване.